Най-малко един човек загина, няколко други са в неизвестност след сблъсък между два товарни кораба в Северно море. Инцидентът е станал рано сутринта, близо до бреговете на Германия. Един от плавателните съдове, който е пътувал под британски флаг, е потънал. На борда е имало общо 7 души, двама от тях вече са спасени. Другият кораб, участвал в сблъсъка, е регистриран на Бахамите и продължава да плава. В издирвателните операции в района се включиха няколко кораба и един хеликоптер.